седне, може да си прие кафенце. Жените там предат, нали, някой път мъжете, защото питат дали, нали, че са били. Не. Мъжете, те идват на седянка тук, там. Не, жените бъдат на докарника. Може, ако искате, да, да, да. Но, тъй като, това е като... Пак миндерите, вие видяхте гозиците, тук са за предназначени, точно за, нали, за тези такива стаи с големите квадратни площи, тук с козици отстрани, тук козици, кичените халища, вече като седнат, капнат, пинат, той се съмнява в някой, нали, и иска да разбере какво мислят него и затова той си има и тайник. Виж ли? И това тайник. Като се е сега. Да, че бъде тук и като охрана служи, като